Сега отиваме в парламента, където е колегата Камелия Колева. Днес е вторият ден от работата на депутатите. Какъв ще бъде акцента? Знаем, че днес предстои изслушване на премиера Николай Денков и на вице-премиера и външен министър Мария Габриел. Ще ни каже тя самата. Ками, здравей! Здравей, Ани. Да, със сигурност днес премиерът Николай Денков ще бъде изслушан относно напредъка ни към Шенген. Все още не е ясно дали Мария Габриел ще се появи тук в Народното събрание, каквото беше искането вчера на БСП. Сега до мен обаче е Искрен Митев от Продължаваме промяната, с когото ще си говорим за всички актуални теми от дневния ред. Добро утро! Добро утро! Започвам първо с това, че вчера стана ясно коя е номинацията на ГЕРБ СДС за конституционен съдия Десислава Атанасова. Това беше обсъдено. Беше ли обсъдено с вас? Вие как гледате на тази номинация? Мисля, че беше ясно още преди празниците, че това ще е номинацията на ГЕРБ. Те са свободни да направят своята номинация. Имаше дебат на тази тема в нашата група. Имаше хора, които са твърдо против номинацията, но в крайна сметка това е решение, което се взе от групата и смятам, че бъде подкрепена днес. Когато се гласува в зала, всъщност ще видим какво ще стане, но пак казвам, аргументът е, че в Конституционния съд има и хора, които представляват. Това не е нещо ново. Има хора, които са политически лица. Дали това е най-доброто? Времето ще покаже, но всяка партия има право да излъчи своя кандидат. Видяхте, че парламентарната група на Възраждане също направи своя кандидатура. Шенген. Вчера основните атаки от опозицията бяха в тази линия. Днес темата продължава с изслушване на Николай Денков. Вероятно и Мария Габриел очакваме тук да се появи. Какъв е вашият коментар? Основателни ли са критиките? Според мен позицията на Австрия е несправедлива спрямо България. Смятам, че цената на тази несправедлива позиция вече започна да се вижда в големите опашки с камиони по границите. Видяхте, че ние сме изключително изпълнителни в тяхните молби да има по-строги проверки. И в крайна сметка резултатите са на лице. Видяхте, че за 10 дни огромни опашки по границите успяхме да хванем 10 мигранта. Нелегални мигранти, така че тук за мен въпросът е било ли, това ли е всъщност България ли страната, откъдето влизат тези мигранти и бяха ли прави австрийците да искат да има допълнителни този анекс, който се подписа да има по-строги мерки към границите. Времето ще покаже, видяхте, че също така държавата прави всичко възможно да отговори. Основните критики обаче са, че правителството е виновно, за да се стигне до тук, за да не е пълен Шенген. Смятам, че за 12 години, 13 години, даже откакто ние отговаряме на условията за Шенген, не са направени някакви кой знае какви крачки. Изведнъж ние ставаме член на Шенген пълноправен, въпреки че влизаме на два етапа. Самата Австрия влиза на два етапа в Шенген. И смятам, че това е въпрос на процедура, да се извървят стъпките, в крайна сметка инвестициите, които ще се случат на българо-турската граница, ще бъдат полезни. И вижте, ако през България не минават нелегални мигранти, ще е добре за всички. Така че се надявам това да е обща битка на Европейския съюз и България в крайна сметка е външна граница на Европейския съюз. Не трябва да забравяме. И това е свързано и с нашата сигурност, не само сигурността на Европейския съюз и държави, които имат щастието да са в средата на Европа и в тях реално няма как да влязат мигранти, освен пред граничните държави. Имаме въпрос от студиото. Слушам те, Ани. Ками, да, вчера стана ясно, че един от сегашните министри на здравеопазването, Христо Хинков, няма да бъде министър след ротацията, защото, както самият той обяви, няма политическа подкрепа. Въпросът ми към господин Митев е, кой управлява всъщност? Благодаря ти за този въпрос. Аз ще го предам. Вчера стана ясно, че министърът на здравеопазването няма да продължи да изпълнява функцията си след ротацията. И тук идва логичния въпрос от нашето студио. Кой управлява в това некоалиционно управление? Аз, доколкото слушах неговото изявление, той каза, че той сам се отказва от тази позиция, която смятам, защото не усеща подкрепа. Смятам, че това е достойно. Първо, когато човек реши, че трябва сам да се откаже, смятам, че това е достойно поведение. От друга страна, аз видях много подкрепа за министра на здравеопазването. Подкрепихме го, когато трябваше да бъде изградена детската болница. Подкрепихме го, когато трябваше да се направи одит на дейността на всички болници. Подкрепихме го, когато трябваше да се направи електронно здравеопазване. Така че не смятам, че той има липса на подкрепа. И пак казвам, смятам, че това е изключително трудна задача. Аз съм благодарен на всеки, който се е захванал сега да бъде министър, защото е изключително неблагодарна и трудна работа. И смятам, че е достойно, когато един човек смята, че може да има по-добра
насока за неговата работа, да достойно е да той сам да направи тази заявка. Наближава обаче ротацията. Кой ще диктува, кой ще остане, кой ще продължи и ДПС по какъв начин ще се намеси в тези отношения? Няма абсолютна власт в Народно събрание. Вие виждате, че има група от динамични мнозинства. Надявам се, оговорката, която и по-скоро така ангажимента, който е поет от Продължаваме промяната Демократична България заедно с подкрепата, която получаваме от ГЕРБ СДС, да бъде изпълнена, така че за да се запълнят, вие знаете, не само смяната на премиерите, ще стане и смяна на председателя на правна комисия, смяна на председателя на парламента. Смятам, че това ще бъде направено по най-добрия начин, публично, надявам се, и че всички ще видим резултатите и няма никаква драма в това. Основната оговорка обаче с ДПС беше, че подкрепата ще бъде заради промените в Конституцията. Сега ще продължавате ли все още да търсите тази подкрепа? Продължаваме промяната заедно с подкрепата на ГЕРБ. Имаме 131 депутати и всеки може да... Всяка една парламентарна група, която смята, че това, което се прави, е в полза на евроатлантическия път на България и в това българите да живеят по-добре, с по-високи доходи и по-достойно, смятам, че ние ги каним да го подкрепят, която и група да е това. Благодаря ви много за този коментар. Продължаваме да търсим коментари. Тук около мен беше и следващият ни събеседник от БСП. В този момент обаче не го виждам. Така че нека да останем в готовност, колеги, когато се появи Христо Проданов от БСП, да продължим наши разговори с него. Благодаря ти. Камелия Колева от парламента. Това имаме готовност да отидем отново в Народното събрание, когато се появи следващият ти събеседник от БСП. Сега прекъсваме за кратко.